Как се почувства Маркуча? По принцип това нещо го правя на балкона. На случай ще ви го покажа тук. Защото излиза много прах. Значи основната идея е да бъде разтърсено яко. Да се духа от единия край и да излиза през другия край пушка. Значи разтърсвате го яко е така. И духът от единия край излиза през другия. Сега ще го направя върху водата, за да видите какво излиза. Само да го насоча в тази посока. Ето. Тато всичко излезе току-що, откакто духах. Виж ли кое спадна? А не съм го чистил 3 пъти специално за това. По принцип има на крайници, които може с пърхосмукачка да се направи това нещо. По-големи гусеници, които виждате, фактически са части от самия маркуч. Защото е стар. Това е хубаво, ще купувате и нови, но някои части са си части от въглен. Хубавото е, че в заведенията ги почистват с машини редовно. Затова е хубаво да са пушили в заведения. Някои заведения поне не. В плъфи съм пушил такива наргилета, че не си е работа. И така, толкова стига. Сега, как се пълни с вода? След като напълните водата тук, студена, разбира се, може да сложите лимони, алкохол, мляко, каквото ви хрумне. След като сложите, това в момента съм сложил доста повече, трябва да видите колко достатъчно. В момента съм сложил бая, по принцип трябва да е тук някъде. Ориентировъчно изсипвате през махате маркуча и там грете маркуча. Започва да сипвате вода. Ето, се намаля значително. След което дърпате от тази част, да видите дали ви е достатъчно. Още малко му трябва. По принцип може да махате тази част и така да изсипвате, но така си изсипвам много по-малко и може да по-бързо знае. Сега е горе-долу добре. Еде!